Водеща организация по проекта е Националното сдружение на малки и средния бизнес, партньори бизнес организации от Германия, Гърция, Унгария, Хърватска, Словения, Турция, Румъния и България. Проектът се осъществява с финансовата помощ на Програмата за развитие на бизнеса на Европейската комисия. Основната цел на проекта е да подпомогне организациите на бизнеса от четирите целеви страни – България, Румъния, Хърватска и Турция – да защитават интересите на своите членове и да приложат пълноценно стандартите на Европейската общност. Проектът се състои от програма за обучение на обучаващи, като съчетава разработване на обучителни информационни инструменти, методика и оценка. Ние успяхме да намерим помощни инструменти за достъп до финансиране, като как се изграждат и функционират малки регионални браншови гаранционни фондове, как да се управляват проекти, как да се прилагат европейските стандарти и общностното право, нещо, за което малките фирми имат голям страх и смятат, че е изключително скъпо. За България е изградена една огромна база данни от ключови експерти в различни области, които могат да консултират малките и средни предприятия за повишаване на тяхната конкурентоспособност, включително за приготвяне на проекти за достъп до европейски пари. Другото, което научихме, е как да бъдат управлявани тези проекти, така че да могат действително да се вземат парите от фондовете. Целевите групи на проекта са представители на бизнес организации от различни икономически сфери, ВИК дружества и оператори, местна и централна администрация, потребители на услуги, медии. Като основни проблеми участниците посочват липсата на добро планиране на малки и среден бизнес, не до там добрите връзки с местната власт и липсата на висока корпоративна социална отговорност. Резултатите по проекта официално ще бъдат отчетени пред Европейската комисия на 30 юни в град Сплит, Хърватска.